Нека да поговорим накратко за гробищния парк на Благоевград, който всъщност се превърна в джунгла. Възможно ли е да има голф колички на гробищата на Благоевград да транспортират възрастните хора? Да, това е възможно. В това видео визирам новите гробища, тъй като моя личен опит е именно оттам. Растителността е излязла извън всякакъв контрол. Буквално ви трябва мечете да преминавате през дадени места. Много често трябва да си повдигнете кръка около половин метър, за да стъпите на пътеката. А решението е много просто. 2-3 стълби, кофраж и това е. Да не говорим когато завали, купиш кал. Тоалетните да ги обсъждаме ли? Те приличат на обществена тоалетна от Бангладеш. Преди около година моя конспиративен ум започна да си задава въпроси. Добре, колко пари дава общината за поддръжка на това място? Защото лично на мен ми изглежда, че тя дава 0. А представете си да дава 200 или 300 хиляди лева. Ние откъде да знаем? Ще знаем единствено ако община Благоевград си подобри софтуерът и работните процеси. С какво ще ни помогне този софтуер в случая на гробищата? Ако въведем наистина добър софтуер, ще знаем всеки месец колко пари се харчат за гробищата. Тоест, да речем Биострой ще вземе поддръжката на гробищата, ние ще знаем колко пари отиват за материали, то наистина всяка една касова бележка на един продукт ще се сканира и ще се слага в софтуерът. Ще знаем тези хора колко време са на работното място и наистина с очите си след това ще инспектираме какво са свършили. Поддържането и обслужването на всяко едно гробно место е задължение на най-близките. Нека започнем с индивидуалните места. Има някои гробни места, които не са поддържани с десетилетия. Причините са много. Може би семейството е напуснало за чужбина. Децата може би работят в София и нямат време да дойдат да почистят. Какво правим в този случай? Ако имаме добър софтуер, то ние ще може да управляваме доста процеси онлайн, т.е. от разстояние. Като например за някаква такса да поръчаме да не си изчисти нашето место. Добре, но какво правиме с тези места, които са излезли извън контрол? Т.е. растителността се простира в общите части. Тук трябва да дойде местото на общината. Тя трябва да почисти там тези места и да достави достъп на останалите. За всички тези нередности е ясно, но лично на мен ми се къса сърцето, когато на задушница видя възрастните хора да слизат от двойката на последната спирка на гробищата и с тези огромни чанти да трябва да изкачат този огромен баир. Веднага си припомних и направих паралел как се отнасят към възрастните хора в чужбина в такива ситуации. Обикновено ги транспортират с голф колички. Голф количката от своя страна тя е много ниска. Представете си автобуса колко е високо стъпалото на автобуса, докато възрастните хора няма да имат никакъв проблем да се качват на голф колички, тъй като те са ниски. Преди около година разчувърках леко темата. Звъннах на няколко човека от Благоевград, които са известни с внос на автомобили от чужбина. Питах ги за голф колички. Казаха, че до сега не са се занимавали с това нещо и не могат да ми помогнат. Да, но благодаря на Google. Свързах се с хора от Холандия. В момента ще ви покажа моя имейл от преди една година. В момента ви споделям моя екран. За най-добро качество на видеото е най-добре да гледате в YouTube. Там ще видите всички детайли. В момента сме в моята поща. Това са писма от юли миналата година. След известна комуникация цената на голф количката, която ще ви покажа след малко, е 4750 евро. Доста въпроси питах, естествено и се разправя за цената, за по-малко пари. Количката, която намерих тогава, ето това, 2011 година, 6 местна, бензинов двигател. Този двигател ще бъде много лесен за поддръжка, тъй като е като нормален двигател за мотор от по-големите. Виждали ли сте една малка подобна количка, която се използва от Биострой, т.е. от почистването на Благоевград за превозване на отпадъци? Та интересно ми е тази количка, където те са взели, на каква цена е била. Идеята е такава, че софтуерът ще ни даде страшно много информация. Информация къде си харчим парите. И тогава може да помислиме дали може да ги харчим по-добре.
Ще се радвам, ако съм ти задържал вниманието до сега и съм провокирал някакви мисли в теб. По-добре ги сподели. Идеята ми е така: ако ви харесва и провокирам някаква мисъл във вас, моля, споделяйте, коментирайте, лайквайте и така.